Здравейте! Днес искам да ви представя нашата продуктова гама от тави за отглеждане на растения, които може да откриете на сайта ни urbanbotanics.com. В момента предлагаме три основни вида. Първия модел са професионални оранжерийни тави. Те са предназначени за монтаж върху специални маси или стелажи в оранжериите и се използват най-често от професионални производители на цветя, но са подходящи и за много други култури. Основното им предназначение е долно напояване, което осигурява равномерно увлажняване на растенията, че могат да бъдат свързвани последователно с една с друга, което практически позволява изграждането на неотграничени площи за отглеждане на растенията. Произведени са в Дания от един от най-големите производители на оранжерийни тави в света, Сталпласт. Изработени са от висококачествена пластмаса с UV защита, която гарантира дълготрайния им живот. Поддържаме в наличност 4 размера: 30 на метър, 60 на метър, метър и 10 на метър и 2 метра на 1, като за професионални оранжери могат да се предлагат в много други размери. Втория модел са гъвкавите тави, които предлагаме. Основното им предимство е, че са леки, гъвкави и много удобни за съхранение и транспорт. Най-често се използват като подложки за сакси, но намират предназначение и за много други дейности. Специалното за тях е, че отдолу трябва да имат идеално равна повърхност, тъй като се огъват много леко. Налични размери 80 на 80, 100 на 100, 120 на 120 и 150 на 150. И третия ни модел са тавите с плоско дъно и висок борд. Те също са отличен избор за подложки под саксии, но благодарение на високия им борд могат да имат много други предназначения. Имаме клиенти, които ги използват за производство на микрозелено жито, с което се хранят добитъка, и също се ги ползват и за много различни дейности, всеки за каквото намери за добро. Налични размери 60 на 60, 80 на 80, 100 на 100 и най-големия е 120 на 120. Ако искате да научите повече и да разгледате всички модели тави, посетете сайта ни urbanbotanics.com в категория сакси и подложки и под категория тави.